Всъщност, това ли е печелившата формула в България? Голяма част от групите предпочитат да правят кавери, за да бъдат по-лесно смилаеми, когато правят участия по клубовете. На какво залагате вие? Ами, по този начин изразяваш себе си. Нали? Може би, както каза преди малко Свилен, нали, човек има да казва нещо. И да изрази себе си и позициите си. Може би ние го правим чрез авторската музика. Нали? В крайна сметка, когато който изпълнител да споменете, основно хората се сещат за неговите авторски песни. Много малко са за мен примерите, в които в света, където някой става известен с кавър. И то, ако става известен с кавър, то това е, че е направил някакъв собствен аранжимент на песента, променил е нещо и по този начин. Но това, което да свириш примерно една песен, която и да е, да изкараш както едно към едно като оригинал, никога няма да може да звукне по същия начин, по който е направено от певеца. Така че авторската музика има бъдеще. Не, че има бъдеще. Това е за предпочитане според нас. Други въпрос е, че хората имат нужда в клубовете, да кажем, да чуят нещо познато, да се изкефят максимално. Точно това е което, да запеят. Да, което се опитваме и това да направим. Иначе в България се пее основно на български, защото по-лесно стига текста до хората. Една песен, която е на английски, ние между другото имаме две нови песни на английски. Са на английски. Ванката направи страхотни текстове. Тъй, това ще я да питам. Кой е въпрос от кухнята? Кой пише текстове? Кой отговаря за музиката? Кой отговаря за аранжимент? Това винаги ми е било интересно. Разделяте ли си или просто работите в комплект всичките? Сега изненадано останах за английски текстове от Ванката. Абсолютно. Допълваме се. Е, така да става много импулсивно. Да, смисъл, ако има готова мелодия, примерно, за дадена песен, оттам нататък вече почва да се търси текста. За момента така се получава. Двете песни нови, които са на английски, ги измислихме в репетицията от Jam Session, е така. Да, да. Behind the Wall беше стихия. Просто. Да, Behind the Wall стана много здраво парче, наистина. Поне на нас не харесва. Аз лично си мисля, че по принцип текстове на български се пишат малко по-трудно, отколкото на английски. Не знам, аз не съм поет, но и така се мисля. Така, в принцип. Да, да. Трудно се пее. Английски е по-звучащ за пеене. Да, аз исках така, покрай деня на влюбените, разбира се, като сме на романтична вълна, да пуснем още един фрагмент от ваша песен, която се казва Любовта, т.е. още една от българските ви песни, а останалите ги очакваме по-нататък. Ще поговорим за тях. Нека да видим Любовта.